Като цяло с това, колеги, завършва докладната част на тази секция и бих искала да отворя микрофоните, така да се каже, да дам думата на тези от вас, които имат въпроси, към който и да е от нашите докладчици. Виждам тук съобщение на колегата Георгиев. Има въпрос за фаровете. Колега Георгиев. Да, благодаря за дадената възможност. Действително, хареса ми последната тема на господин Йотов и към нея ще имам един въпрос. За фаровете въпроса на дъщеря ми беше защо няма боядисане в жълто, само в червено и бяло. В един от детските въпроси. Моят въпрос е по какъв начин по-широко да го включим като обект на познание и на културното наследство на България, както и свързано, предполагам, и с културното наследство на Франция, тъй като Франция е дълбоко свързана и с строежа на фаровите навигационно съоръжение по нашето Черноморско крайбрежие. И от тази гледна точка, това са ми двата въпроса. Благодаря на госпожа Бенова, направи много стойностно представяне. Даже не знаех, че толкова назад във време се простира нейната дейност, нейната активност. На мен също са ми харесали фаровете, също изпитвам. Аз само ще си позволя, колега Георгиев, прощавайте, аз само ще си позволя тук да използвам възможността и да направя един анонс. Всъщност, ние бяхме планирали цяла публична лекция, откриване на изложба на авторски фотографии на доктор Бенова. В случай, че имаме присъствени четения, за съжаление това не се случи, но ние работим по въпроса да направим една виртуална изложба на нейни фотографии, така че ще имаме възможност да се насладим на нейното творчество, цялата и прелест. И разбира се, още един анонс. Живот и здраве, когато нещата се пооправят и вече се дигнат рестрикциите, планираме наистина една по-обширна публична лекция на тема морските фарове. И най-вече направете и пътуваща изложба да дойде при нас, както бях на времето предложил котвите, които бяха в един от нашите музеи в Черноморско крайбрежие, да пътуват и да ги види цяла България. Нищо, че не сме изрично свързани, но затова пък сме свързани с морето по един или друг начин. Аз мисля, че много ще се зарадвате да чуете, че всъщност такава пътуваща изложба вече съществува. Просто трябва да си дадете заявка, за да се спре на вашата гара. Аз така си го представям. Така че, доктор Бенова, ако желаете да отговорите на въпросите. Да, може би е интересно, защо няма в жълто фарове? Така, бързам да отговоря на всички въпроси и в обратно хронологичен ред. Има пътуваща изложба Дом на светлината. В момента тя пътува онлайн по обективни причини. В последствие мога да споделя и линк къде да я разгледате, но тя ще продължи да пътува и физически и както колегата Найден Йотов каза, това изконно право да се движим, трябва да се стараем да го възстановим и мисля, че това е усилие на всеки един човек. Аз му благодаря, използвам случая да му благодаря за този допълнителен кураж, който ми дава да не остана само онлайн, да присъствам в пространството и с изложбата. Така че Дом на светлината ще дойде и при вас, ще очаквам вашата заявка, дори да е на място, където вече е била представена. Това е изложба, която постоянно се променя, защото и аз самата с всяко следващо пътешествие трупам нови фарове в колекцията. И фарове в жълто има, може да успокоите дъщеря ви, и такива ще се постарая да включа в изданието, което ще бъде на ваша територия. Такива фарове, конкретно спомням, един в жълто и синьо в Германия, един в жълто и черно в Доминиканска република. Така че всички жълти ще ги включа обязателно. И имаше един ваш въпрос, ми припомнете, че аз се насочих най-вече към детския с приоритет. Фаровете са споделено културно наследство от страна България, но и френско инженерно наследство. Затова исках да коментирате малко по-задълбочено. Да, те са френско инженерно наследство, голяма част от фаровете при нас. Смятам, че това може да бъде обект на сътрудничество между двете държави в посока популяризиране, в посока опазване. И тъй като аз самата съм франкофон и като средно образование, и като висше, както споменах по-рано и във Франция съм учила, мисля, че това може да бъде един постдок проект,
който да е съвместно между Унибит и някой френски университет, може би отново в по-инженерна посока или пък в посока много повече от към културно наследство и туризъм, но това са неща, които могат да се осъществят. Така или иначе пътуващата изложба ще премине и през Франция, надявам се. Ще държа всички желаящи в течение, аз съм лесно достъпна онлайн. Благодаря и за вниманието, и за въпросите, особено за детския въпрос. Много благодаря. Изключително щастлива съм, че съм провокирала интерес в толкова млад наш слушател и гост, който дори да не се е появил тук онлайн, явно е следил с интерес. Благодаря още веднъж. Благодаря. Доктор Деброне, включете микрофон. Прощавайте, колеги, да. Изложбата, която подготвяме, наистина ще включва фарове не само в България, но и извън България, така че ще имаме възможността да видиме. Други въпроси, колеги, или коментари? Да не завладявам аудиторията единствено. Аз само за господин Йотов да кажа две думи. Хареса ми, защото тук изпъкна необходимостта да се противопоставим на болшевизма на некомпетентните, които започнаха да взимат връх напоследък, точно заради възможността да изразят своето мнение. Те го превърнаха в болшевизъм от най-чист тип, като не може да се чуе мнението и по чисто диктаторски причини на некомпетентните, няма да задълбавам защо, спрямо обикновените хора. И тук ми хареса, че тези теми могат да се разискват и занапред, и задълбочено, и да се реши въпроса на тези, които действително имат компетенциите да се включат по-активно и в управление, и в властта, и в прилагането на нормата, както споменате. Аз като юрист с 15 годишна адвокатска практика виждам големи проблеми, които изискват съвсем малки решения, но трябва просто да направим малката крачка, която все още не сме направили. Благодаря. Въпросът ми конкретно е за господин Йотов. Дали могат да бъде продължени тези разисквания, тази тематика и по какъв начин да се извърши практически? Благодаря. По-скоро към организаторите. Аз съм винаги готов. Това беше просто едно бързо маркиране на темите. Така че, естествено, смятам, най-доброто нещо, което може да последва едни четения или една конференция е те да се превърнат в нещо, което не е нужно да се етикира по някакъв начин, за да не го убием в началото, но бихме могли да направим един опит, който да доведе до публичен дебат. Знам ли какво... Много е интересна темата. Благодаря на колегата Георгиев и на вас, колега Йотов, за коментара. Аз, ако ми позволите, бих искала да направя един коментар по този въпрос. Вие говорите за криза на авторитетите или криза на авторитета в днешното общество. Това е по-скоро моят интерес би бил в едно изследване или в едно размишление за вас конкретно, нали, в посока на това как кризата на авторитетите се отразява върху социализацията на културното наследство и по-конкретно върху интерпретацията на културното наследство. И ако ми позволите, тук ще направя и препратка към доклада на колегата Герасимов, който вие ще видите и в статията, която той е дал за публикация, че всъщност в момента това, което виждаме по отношение на социализацията на културното наследство е все още водещата роля на авторитета. Тоест, ние разбираме културното наследство така, както на нас ни е обяснено. Започва се разбира се, от фигурата на родителите, но най-вече от фигурата на учителите. И ако си позволим да направим една препратка обратно към докладите от предишната секция, т.е. ролята на учителя тук също е много важна по отношение на интерпретацията на културното наследство. И в този ред на мисли новото поколение, нали, растящо в една среда на криза на авторитетите, може би ще преинтерпретира културното наследство по друг начин или ще намери друг начин да интерпретира, т.е. методите на интерпретация ще бъдат различни. И аз много ще се радвам, ако колегата Йотов за в бъдеще обърне малко внимание именно върху тази тема в своите изследвания, т.е. да обърне размишленията си и да се опита да ги приложи по-конкретно към проблематиката на културното наследство и неговата
интерпретация и реинтерпретация, би било много интересно според мене. Разбира се, просто коментар, не толкова и въпрос към него. Добре, отбелязах си надлежно, благодаря. Колеги, вие някакви други въпроси, коментари да имате? Доктор Добрене, бих искала и аз да се включа с един коментар, едно допълнение по-скоро, но преди всичко бих искала да поздравя всички участници в тази секция, изключително интересни доклади. Едно допълнение, което така ме провокира сега във връзка с четенето, което засегнахме в предходната секция. Много добро четиво, много интересна и потапяща в областта на фаровете е авторската книга на Бела Бенова "По пътя на пулсиращата светлина". Аз я имам и съм я прочела, така че препоръчвам. Тя има и превод на английски език. Който се интересува от фаровете, може да добие информация там за нейното пътешествие. Изключително интересна. Благодаря, доктор Петрова. Така, аз имам, може би, въпрос към колегата Герасимов. Все пак, така вече в една по-неформална обстановка, извън доклада и четенето на доклада, може би вие бихте могли да споделите малко повече за, как да кажа, за подхода ви към самия процес на документиране на нематериално културно наследство и какви са така вашите впечатления, кои са, може би, факторите, които най-положително влияят върху социализацията на нематериалното културно наследство чрез документалното кино. Интересен аспект, към който искам да акцентира вниманието и така потенциала на медиите и на документалното кино е обръщането към реалния човек, към съвременния човек, който е пряк създател на това нематериално културно наследство или негов наследник, негов продължител. Това естествено е спорно от чисто научна гледна точка, защото в известен смисъл част от учените се фиксират върху най-първичните хора, носители на дадени неща, но в същия момент, примерно, темата с занаятите във филма, аз не искам да го преразказвам, който иска ще го види, се загатва и темата за наследяването на занаятчийските умения на ниво България, но то е проблем и европейски, и световен, с съответните нюанси. Тоест, интересни за съвременния зрител са не само така музейните майстори, каквито има в етера, да речем, и са единици, и с тъга казват, че когато си отидат, няма кой да ги замести вече, но и живите хора, които не са достигнали до това елитно музейно ниво, но по някакъв начин се стремат спонтанно, искрено да продължат, дали ще е традиция, дали ще е занаят, дали ще е изкуство. Тези неща, които са наистина една жива съкровищница, и че това са реални хора, които през деня може да се занимава с едно нещо, вечерта в читалището на село Бистрица, условно казано, се пренася в друг свят, на третия ден гледа внучета и куп такива неща. Тоест, за мен са интересни тези хора като пълнокръвни субекти, като неповторими индивиди. И всъщност това беше нашата амбиция в скромния ни екип да намерим такива хора, защото най-лесно е да, разбира се и доста по-скъпо в един такъв филм, да се стилизират нещата, да се направи някаква скъпа анимация, постановки като в рекламен клип, с съответните аксесуари, с гримьори, много пушек, много светлина, всякакви фантазни движения на камерата и така нататък. Всички приеми на съвременното кино впрегнати в едно бляскаво шоу. Това е другия подход към трактовката на тази тема. Ние бяхме детерминирани, така да се каже, в нашия подход при тези 6 филмчета от бюджетните рамки на проекта, който беше повече от скромен, но ние си казахме,
трябва да го направим заради спорта малко. И понеже в годините съм се занимавал с доста документално кино на историческа тема, просто не знам дали си спомняте, но 6-7 година БНТ излучи една поредица от 50-10 минутни филми, тема с заглавие "Кръстопътни времена". Тогава наш сценарист и така ръководител на проекта беше професор Иван Илчев. Това бяха 50 теми, как България е влязла в Европа и влиза в Европа в вековете. И бяха в прайм тайма на БНТ. Просто маркирам тези неща. Вие сте хора, които се интересуват от история, от наследство. Така че имам доста богат опит и в случая това беше нещо различно, с което да се захванем. И така, в годините сме работили с различни екипи много в областта на фолклора и развитието на фолклора като документални филми и така нататък. Това може би задълбах малко в една посока, но така беше отправната точка. Да, благодаря за вашата перспектива. Вашия опит е особено интересен и аз и ще бъда особено полезен и много се надявам във вашите бъдещи изследвания и участия да така изнесете на преден план и личната си перспектива и от гледна точка на професионалния ви опит. Аз мисля, че наистина така, наблюдавайки научното поле, има едно противопоставяне все повече на автентичност и музейност, музеифициране. И пак се връщаме, нали, на факта, че всъщност ние сме в един преходен период, може би в последните 30 години, не само преходен политически, но и културен, и виждаме и преминаваме от едно общество, където музеифицирания обект всъщност беше обекта, който ние така изследваме, и всъщност крайната цел на изследователската работа беше да музеифицираме наследството. А вече в последните години и особено в момента, може би според мен, това е вече лично мнение, трябва да се движим в посока на автентификация, т.е. да излезем от музея и наистина да се обърнем към истинския човек, към реалните хора, към тези, които носят по някакъв начин и някаква форма културна ценност, останала от предишни поколения. Може би тук изследвания трябва да се направят и по въпроса за това как ние възприемаме културните ценности, как ги валидираме. Това е едно поле, което въобще не е изследвано в науката, смея да твърда. Така че това противопоставяне на автентичност и музейност, според мен, започва да назрява. И ние се движиме в посока на разбирането, че може би това, което виждаме в музея, за съжаление е застинало. А наследството не може да бъде застинало. Наследството е нещо, което трябва да живее вътре в нас, дори и с риск в кавички да се промени, да се модифицира, да не е това, което беше. Всъщност няма нищо вече страшно или не бива да има нищо страшно в това, че нещата не са такива, каквито бяха. То е ясно, че вече нищо не е това, което беше. Нали? Ако може така да кажем. Да не забравяме, че и технологиите диктуват. Разбира се, и технологиите диктуват, така че да, но мисълта ми беше само към вас, ако може във вашите бъдещи участия, писания, нали, третиране на проблема да включите и вашия личен професионален опит, според мен ще бъде изключително полезно за всички нас в тази сфера. Благодаря ви много за мнението. Само две последни думи. Всъщност и темата, която избрахме с професор Бонева за моя бъдеща дисертационна разработка, музеите и документалното кино в България след 1989 година. Амбицията ми е да пречупя през моите лични професионални наблюдения и компетенции двете неща. От една страна музеите, от друга страна документалното кино, т.е. науката и изкуството как се преплитат и как си помагат, като фокуса към киното ще бъде по посока как музея може да даде хляб на киното не само в буквалния смисъл, а и чисто творчески ресурс, и обратното как музея ползва всички творчески и технологични ресурси на документалното кино.
Така че, колкото до консерватизма на музея, всъщност музея се крепи на своя консерватизъм пък от друга страна, така че не можем да абсолютизираме нито едното, нито другото, но сме свидетели. Не. Според мен това е просто един конфликт или един сблъсък, който ще гледаме в развитие в така следващите години, може би десетилетия. Виждам колегата доцент Велев. Колега Велев, вие бихте ли искали да вземете отношение, може би, към някои от разискваните проблеми? Все пак вашия ресор е нематериалното културно наследство. Дали се чуваме? Надявам само, че се чуваме. Чуваме се. Идеално. Тъй като по ред причини в момента успоредно следя 3 конференции и така доста интересно се случва, защото тематиката и се припокрива и е доста различна, но с интерес следя и това, което при вас се случва. Това, което мога като коментар само да направя е, че действително отразяването и медийното отразяване, така да го нарека, на нематериалното културно наследство е от изключително значение, защото то така достига и до по-широк кръг от хора. Разбира се, това, което няколко пъти беше споменато, е много важно, защото има и опасности от преекспониране. Има опасност от, може би, неправилно показване на някои неща, неправилно трактоване на някои неща, което е с един известен риск. Така че тук е много важно колегите, които работят в тази тематика, които представят отделните елементи на нематериално културно наследство, винаги да имат предвид тази опасност. Защото така, както те го покажат, може би така ще го видят много голям брой потребители, много хора и по някой път се оставя и с грешно впечатление. Иначе проследих и на другите колеги нещата, които работят в тази система и се надявам така наистина в по-широк вариант, в писмовен или в електронен вид, когато се публикува сборника, да прочета с по-голям интерес, така с по-голямо внимание и с по-подробно материалите, върху които те са се спряли. Благодаря, доцент Велев. Сборникът е готов, колеги, и ще бъде публикуван и изпратен всъщност може би в рамките на ден-два. Ще бъде готов, така че ще имате възможност да се запознаете с всички доклади в тяхната пълнота. И тъй като вече вървиме към края на нашето отделено време, очевидно дискусията все пак може да продължи до безкрай. Имам въпрос, много се извинявам. Разбира се, последен въпрос, колега Манова. Той е към господин Герасимов. Бих искала с 2 думи, разбира се, да ни каже по какъв начин се стига до таинствата, в смисъл такъв лесно достъпни ли са таинствата на хората, които крият в своите народни обичаи, и най-възрастните хора как приемат, така да се каже, екип с снимачни камери, доколко това представлява трудност и дали е необходимо дълго време преди това те да комуникират с тия хора, за да ги почувстват приятели и да се започне този процес. Благодаря. Ще бъда съвсем кратък, защото виждам, че напредва времето и без да внасям елемент на самохвалство, но все пак зад гърба си имам доста голям опит в документалното кино. И в моята работа аз и моите колеги, с които работя, фаворизираме принципа да не нарушаваме личното пространство на героите и да сме максимално етични към тях. Това е големия проблем в съвременното документално кино, доколко може да и подлежи на манипулация героя в документалното кино. И за етиката ние я извеждаме в култ. Готови сме да не направим един филм, но да не нарушим моралното равновесие на даден интересен герой. В този аспект имаме достатъчно опит да извадим така с памук душата на потенциалния герой. Т.е. той сам да се разкрие пред камерата. Това е едната крайност, към която се придържаме. Другата е, която я гледаме ежедневно в куп телевизионни репортажи, където хора, които чули, недочули, недоразбрали, тичат
към дадения герой доста агресивно, искат да измъкнат от него някаква теза, която самите те не са запознати. Естествено, при всички случаи ние се облягаме на експертизата на научните работници, които от години работят в дадена област и се съобразяваме с техното мнение и насоки. Често пъти те са консултанти. Колкото до намирането на героите, аз и в статията съм отбелязал, в много от случаите има и случайен елемент, и импровизационен, но при всички случаи търсим реални хора, които покриват така нашите изисквания за герой, които могат да уплътнат визуализацията на темата, но в същия момент те трябва да са достатъчно интересни на масовия зрител. Не можем да избягаме от това нещо. И така, но пак казвам, гледаме да бягаме от повърхностното и агресивно отношение към живите хора, които стават герои на документалния филм. И в това отношение слагам разделение между злободневното репортерство на медиите, най-вече на аудиовизуалните медии, където нещата добиват, за съжаление, се движат в нисходяща градация. Смятам, че част от колегите, които се занимават по-задълбочено с документално кино, гледат да спазват някаква морална хигиена по отношение на своите герои. Аз съм привърженик на тази тенденция. Да. Благодаря, колеги. Много благодаря. Благодаря, колеги. Да, неизчерпаеми теми. Журналистиката не е това, което беше. Също така, че мисля, че за съжаление, огромно мое, трябва да спрем за сега с дискусията, тъй като нашето време изтече. Аз искам да благодаря на всички участници за това, че ни уважиха, на всички слушатели, за това, че проявиха интерес. И за себе си извадих така доста интересни заключения, а и няколко въпроса се породиха в главата ми и със сигурност вече имам идеи, които бих искала да изследвам за себе си. Благодаря още веднъж и с това така предавам обратно думата на доктор Петрова.